Приятели, ще ви кажа нещо много готино и приятно, над което искам да размишлявате и да кажете долу в коментарите дали е така или не е така. Хората ще ви наричат луди за това, че сте такива, каквито те никога не биха имали смелостта да бъдат. Само се замислете, чуйте го отново. Чуйте го отново. На repeat. Хората ще ви наричат луди за това, че сте такива, каквито те никога не биха имали смелостта да бъдат. Така че много внимавайте какво слушате, какво възприемате. Много внимавайте на какво се поддавате. И най-важното е никога да не спирате да преследвате целите си. Никога. Колкото и да е трудно, колкото и да е болезнено, колкото и да е гадно, колкото и да е трънливо, колкото и да е отвратително, колкото и да не ви се ще, трябва да го направите тук и сега. Трябва да започнете от сега. От този един момент. Така че благодаря на всички за вниманието. Живи и здрави, напред и нагоре. И това е. Мачкаме заедно. Хайде!